твои отпечатъци по всичко, затова не лъжи. Става ли? Да, така. Защо не започнем с тъпите войни изкуства? Нунджакото и шурикенът не са тъпи. Те са оръжия на майстора. Фактът, че добре, че просто шурикен доказа теорията ми. Сега хапчетата. От болничната аптека ли ги крадеш? Ами ако ги купувам от някой, който краде. Ясно, казва, че наистина си добър човек. Така е. Какво ще кажеш да опитаме с истината? Лекарствата на Нил не действа. Транквилантите, антипсихотиците го превръщаха в зомби и не ставаше по-добре.